вчера было. Я после ночи на третий класс. Да, ми не мене чак грешно. Са клубде, в един момент е вече само с тялото взема да го играят, но няма как да прогресират. С годините тази промяна, дето става... Сега като в малките, да, бил е, ама сега вече на този етап не виждам как може да... Почва да се отразява това. Макар че тия пък, нали, вече по-нататък, като им дойде малко тестостеронка, тръгнат на фитнес, че там е. Това, аз даже викам това бюро, че туше, тук викам, това чапара и оттам асимилира чапар, който живе че на армия, тук като видях. Той брат не е тук. Ребен е много слабичък. Да, сигурно по-късно ще някаква нова схема. Ще да на Димито. Е, та нова схема. Ай, сега! Сега! Их! О, браво е, Тони! Назад! Оха! Един-два ранни гола. Мача свършва, само те да не ни вкарат. На работа, на работа. Аз го докарах гимнас. Той също ли работи? Ай, въпри, да лечния. Да, както се кара нас. Да лечния. Ай, нас учи, я на тя. Висока, фугла и глуп. Марко, снимаш ли? Да, да. Гол! Гол! Хайде, браво! Браво! Е, може ли, бе? Как само това като тях се спори? На случай, но и той вратаря хищи изключи. Кога скача, тя му дойде отгоре падаща. Не да се пробва, може ли да пробва се, дигна ръката. Цели вратата, дигна ръка. Сохтан, къде захвани. Тръгвай, Пена. Ай, Печо, взе. Ай, вкарай вътре. Ай, не, бе. Да, глуф. Браво, браво. А, няма, браво. Аут, аут, той е. Паса, да, бъде, да. Ще има 1,90 номер. Я, кой е първи. Взе, топката е. Ега ли е. Ай, Тони, браво. Браво, Тони. Внимай. А! А, Тони, братар! Ей! Ай, тут, второе! Вече не оцелил от пъта. С ливия си я спринял. Нищо, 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 дедо. Айде, другия път ще стане. Давай. Браво. Потъча, Толи. Толи, потъча, потъча. Да, Денис, браво. Ето и те. Дай по-напред. Напред, напред, напред. Айде, айде. Нещо. Много бързо паната. Пас! Айде сега, изведи някой. Нещо, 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 браво. Браво,
Не потече! А Иванка! Пресина имаш? Дими! Браво, Дими! Спокойно, Дими, спокойно, няма кой. Чакай ги. Ей, браво, това момче е как се сложи глад. Ай, нас, ай, пас, ай, пас, ай, дедо, изведи го хубаво. Ай, дедо, изведи я хубаво. Ай, удар. И тъй става, браво. Нас се оцели, бе. Браво. Оцели, вратата влиза. Аре, Аванка, аре, прибори са, маля. На боца я чистят. Браво, айде спокойно. Той не потъча, фарлай, бутай на дин, на дин, дай на прилив. Браво, ето я. Айде, кой е Иванка зея? Айде, го дея сега. Едно хубаво центрираме. Очакаме от една година Иван да вкара гол в това. Днеска е момент. Еми, чакаме. Чакаме, бе. Днеска съм с камерата да има и доказателство. Да. Но той виж го къде е за глава, малко. Айде сега, Денис, хубаво. Далечния, далечния. Браво, браво. Айде. Охо, ето и бе. Гол, гол. Гол, гол. Авто, да. Авто. Ми насочи, бе, хубаво, братата. Скъра с тяло пък. Браво, прес! Пресияно гони. Денис, тръгвай! Браво, айде, Иван! Е, браво, бе! Машина спри, аз да кръча да се лепи. Браво, Тони! Да. Браво. Дай на пенч. Дай пенч. Браво, Сене. Мина. Айде се! Айде, бе. Агов. Кари вече става, под ниските отзади да варят високите заглави, работата взима са.
Айде голова! Айде пов... Айде! С глава, жука! Двамата бяха на едно място. Връщай бързо! Айде, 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 кой? Айде! Пробвай! Браво, Тони, браво! Браво, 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 Тони! Ще стане! Пробвай, ти удари! Насочено ли? Няма как да е палите. Да не мина! Браво, Тони, браво! Айде, Ваню! Айде, пак ще удар. Ей, нищо не стана. Поне съм пробвал. Играй, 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 не се спирай, бе! Дай го в ръката, се спрятеля. Съдята до пътна си. Тя му рикошира от тялото. Айде да не мина! Нищо! Стига с тези пети, де! Нека, то в такива мачо се правят експерименти. Айде, атакуйте топ! Браво, Иване! Дуспа! Пробва са, нещо, нещо. Айде, Адрасо! Айде, да се чия, ей! Пенчо, пенчо! Айде, не удар, бе! Бързо ги заграждам. Валиката как го откусиха и ни не свириха. Тренера му напред до Дуспа. Какво е? Айде, наредете се! Дай, Денис! Дай, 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 дай! Браво! Давай ванката сам. Айде пас! Бра... По-сериозно. Браво, дидо! Добре, добре, на машина. Далеч не е. Пък и пробва едно централно, мой някой да направим и гол с глава, крайно време.
Браво, сине! Али! Али, Тони, ты как можешь сюда на барат? Да, это вот. Малко и подцениха от заря, малко защитници имаш. Много къде, а той и Жулен чак от тата Креско, тук то няма никой. Димо на центъра, ами как ще стане тата тук? И малко се натръгнаха много... Тръгнаха само в другото поле да играе. Ну да. За тяхното вече не го броят, че трябва там да вършат. Дадаха им урок. Айде, дай, дай, дай! Ай, мери, дете са, ей! У нас сзади! Гледай ги колко са отпреди мене. А, в центъра няма никой. Това пути не кажи са. Браво, дедо! Нищо, нищо, ай, мери, дете са. Денис. Ей, не, не га подселяй, не га баре. Айде нареждай се, нареждай се. Подценени топки. Говорете си, бе. Те двама пък Торлян си вкарваме головете. Още му е вече. Браво, браво. Къде ста? Айде, Павче! Айде, Павче! Айде, по-бързо, бе! Добре. Пас, Павче, пас! Браво! Пенчо! Ще го укрепи с паса. Бама, тук е зърнен шеги. Живна за червенче. Ей, ме вкараха голче. Целият отбор такова, то е един деся пак до това бързо. Един ми бързо, ще го изтървате още един два пъти. Това статично е ясно, дай една от игра един го направим. Те такива... Вече сме недоволни, скъпо. Не, те два гола, два вратара, за виска на игра да видим. Подаване да е направим. Подаване, да има от игрова ситуация, нещо хубаво да стане. 69 грамов!
Куди закаче? Преску я принялу, за что? Где борзая? Нет, той ма там защитник, не нужно. Бабче, пас! Давай! Ари за избита! Ари, Денис! Атакует тебя нагло, да, судорога. Чакат. Убивши атакован судорога. Ой, а все трябваше още малко да се поведе. Да, много далеч. Много далеч. Пас, Тони! Няма да те оставят. Браво, Дими! Спокойно, наредец! Преско трябва много да го гони, да го прича много. Само с тяло, близко тяло, до него, да, с тяло. Да, нещо трябва да става, защото иначе... Да не го оставя спокойно да се я води, да се отиграва. Той като побутваш, побутваш. Ако не е друго, поне да прича, да е много удобно. Като гледам някой друг да го пани. Те са наредени, да се сме. Не са наредени, трябва само преско. Бягане, да не са разчитани, да се подсигуряват, да се препокриват. Ти ще кажеш, че се разбраха, видяха. Ти сетиш на умер, че много бяга. Знаят? Знаят, но са играли матч. Мина! Ари! Браво! Там, до там! Ей! Дай! Ай, пас, Денис! Пас, Денис! Пас, де! Подайте малко! Ей! Сега ги събрал ги около него да... Да, да, един пас коридора на празното и... Браво! Ей, това е хубаво, извади Денис! Да, ама там пробва. Той не може следи. Пак става зло. Някой е от центъра там, в средата. Айде, кой, кой? С глава е една хуба! Ванка, айде, е, мале! Айде, Ванка! На първа града, застани на дуспата да ти дадат на главата, да скочиш, да я набучиш. А, той се крива, вратаря. Да не мина! Браво! Айде, братчет! Айде! Спокойно! Спокойно! Не му давайте да е фаща! Айде, по... Бързо, айде, ето! Получи се! Браво, дива! Бързо! Давай! Дай на Наско! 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 Добре! Пената трябваше, не Наско! Айде, Бенчо, скочи! Айде, влизайте им, бе! Айде, ей! Айде, бе! Чака го да е. Браво, Сарията! Чака да дали ще тръгне. Диме, спокойно, е!
Значит, браво! Дай, дедо! Браво, дедо! Скоро. Няма, няма, то. Карта напред, ты зажми, эй! Браво, това беше добре, ама сега уж. Снего, снего, стой го, дай сега, дай! Снего, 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 бързо! Влезе, влезе. Не обърка на топка и го. Место на наш гол. Аре, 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 не се карайте, играйте! Хубав пас. И тъй ста. Айде, Денис. Оттатък. Ей. Браво. Айде да раздалечете се един от друг. Ай, подайте, еди. Сега се шашарди се. Падни. Ладка. Айде, Наси, натисни се. Добре, добре. Излишен, аз съм гол, супер. Центъра такива фалове. От него срамо нещо, ама да риташ отзади, това е простотия. Спокойно. Ай, Тони, ти си. Спокойно. Ето е. За малко. Бутай, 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 браво. Ай сега хубав пас. Ето и ви играта, бе. Айде бързо, айде, бързо. Ванка, дай. По-бързо, докато не. Айде. Пената. Айде, дай гъде. Ти отиде до него. Изгуби се ефекта. Да. Ето, тук не
няньку на прилида на протрал. Ну, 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 да. Так, так, так. Где нам? Ай, на тебе, бе. Дай ему веди. Пак до него. Ай! Ага! Что-то ари... Удайте, эй! Ты разбрал тактику-то, ридаешь на приле. Наши долиса разбрали твоя тактика. Браво, пресс! Браво! Ай, Толи! Борзо! Поборзо, че дода за зиму. Пас! Теста! Е, подайте повече, сега сте с мамине. Всеки мачка, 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 никой не пода. Айде, пас! Браво, Валю! Пас! Оха! Нищо, нищо! Спокойно, Ванка! Жужи, тръпни малко назад! Ай, линията там! Гледайте! По-близо до хората! Ай! Браво, Ванка! Браво! Голям човек. Айде, кой? Айде, бягай! Айде, ще гледай само, ако види. Браво, ма еба! Ах, бе! Айде, зея, Деня, зея! Нищо! Айде! Ванка, днеска браво, бе, зея, ми харесва. Бориса. Без петички! Да не мина, Тони! Идва! Абе! Ще се дръпнал топ. За кой бягай той топката? Тук му кава ми, че идва и той се къса. Навътре, навътре! Браво, Денис, браво! Ето и ви, значи мой се пода! Внимайте за дълга! Вот само гаритът. Топката назад! Айде, кой? Айде, бе! Айде, бе!
Ženimo napres. Bravo. Ništo. Bravo, djedo. Bravo, čete.